Как да решиш проблем с кръвно, хормони, холестерол или просто нямаш енергия и искаш да се почувстваш по-жизнена и енергична. Ето това е нещото, което на мен ми помага вече близо 6 години. Алоe вера с коприва. Само 90 мл на ден. Всъщност ще регулират кръвното налягане, ще регулират хормоните. Много е подходящо за хора с алергии, именно точно по това време, когато цъфтят някакви тревички, има много така цветове, които дразнят хората и те имат сенна хрема и други такива проблеми, които предизвикват хрема, сълзене от очите, кихане и така нататък. Също така това алоe ще помогне да се чувстваш по-енергична. В днешно време, ако нямаме енергия, не можем да вършим своите ангажименти, работа и така нататък. Така че алоe вера с коприва много силно го препоръчвам, защото то предизвиква много силна детоксикация, но в същото време много безвредна, което е изключително важно. В днешно време все повече хора търсят начини и способи, с които да детоксикират своя организъм. Това е един супер безвреден начин, чрез който наистина да направите един детокс на тялото си и да се чувствате много добре. Това алоe е помогнало на много хора да вкарат автоимунното си заболяване в ремисия, да изчистят примерно акнето от кожата си, да изчистят някакви кожни други проблеми. Също така, това алоe е помогнало на много хора да вкарат в норми кръвното си налягане, било то ниско или високо. Така че много силно препоръчвам този вид гел алоe вера. Казвам ви на здраве, в пълния смисъл на думата, защото да пиеш алоe е любов към себе си.